YouTube, аз съм Флори и днес ще снимаме unboxing на Air Screamer трапа, който вече издадоха по магазините Waves 2 фигурките и траповете. И също накрая ще имаме и малко инфо, но първо да направим unboxing на този трап. Да. Air Screamer се казва. И ето зад, и вече съм играл на трапи, много е яка. Да. И скоро очаквате unboxing на латва и на още неща. Но, сега, Air Screamer трапа и да започваме. Да. Него, да махнем. А той е закачен. Ето, ще му закачен точно. Ето, той е закачен, как ще... Аха. И това е информацията. Я да видя, аз никога не съм отварял. Да, сега. Я да отворим това. Тука. И да, това е разкривна трапа. И да. Ето. И до скоро.